О, здравейте! И видях. Кафето като култура е създадено в Етиопия преди много години. И е разпространено навсякъде, докато не е стигнало до Османската шибана империя. И там не са го предлагали на най-различни императори, крале, царе и така нататък. Те не са го харесали, защото са го смятали за poor fucking thing or something. I don't know really. Но както и да е, кафето е хубаво нещо. Но the fuck е то shit. Нескафе е швейцарска компания, която е част от Nestle, която е създала разтворимото кафе. Не, тя не го е създала, реално го е създал един японец, но тя излиза на бял свят с разтворено кафе през далечната 1938 година, 1 април. Сигурно е било голяма шега за всички, но хей, тя остава и стандарт до днес. Но искам да поговоря за тъмната страна на Нескафе, за ужасната страна. За the fuck е тази опаковка. Първо, така не се правят опаковки Нескафе. Fucking shit. Така, първо, нека поговорим за лятната поредица на Нескафе, за 3 в 1 айс кафе. Всеки са лятната поредица. Както и да. Тя е съставена от обикновено от шоколад и ваниля в някакъв случай. Но в новото попълнение, което е карамел, което всъщност не е толкова за на вкус, actually. Но днеска няма да си говорим за вкуса, защото вкусът е уникален на Нескафе над Ганалай. Днеска ще говорим за опаковка на това ново попълнение. Защо е толкова трашава? Така, първо, това синьо, което го виждаме, е ужасно. В смисъл, това изглежда като сиво и синьо слято заедно. И отива повече към сиво. В смисъл, ужасно, насрано е. God damn. Така, докато старите опаковки, синия бакграунд е винаги изчистен, прекрасен и определя самото кафе като лятно кафе и винаги синьото е било летен цвят. То, чашата, която виждаме, която определя нали, какъв е продукта, а именно айс кафе, е твърде малка и не се забелязва, така че продуктът реално е нерелевантен към повечето опаковки. Докато чашата на опаковките е по-голяма и по-може да я разрешиш от този булшит. Самия бакграунд на новото лого на Нескафе е булшит. Той е като използвана проститутка в 3 часа през нощта. Демек в смисъл, как мога да възприемете това? Окей, повечето неща са нормални, но бакграунда по принцип на Нескафе е кафяво, черен, нещо от този сорт, но този път се отстраняли изключително много и поради тази единствена причина правя това видео. Премахнали са черния бакграунд. Буквите реално погледното не могат толкова да се четат от като цяло много светлия бакграунд, защото повечето цветове в тази опаковка са светли и няма да може да се четат повечето букви, затова се слага този черен бакграунд, за да може да се контрастират тези тъпи букви, а се слага и то червен shit! Какво придявате това? Окей, това е ясно отгоре, нали? Явно репрезентира изпарението от кафето, парата, или както искате го наречете. Но, да, факт сте го сложили там и сте го направили голямо. Това няма никакъв смисъл. Преди имаше смисъл, сега няма. Извинявайте, старите опаковки са 10 000 пъти по-добри. От самия дизайн до логото, подявате в шоколадовото кафе, което много искам да го има пак на марките, защото го набирам все по-рядко и по-рядко. Там, където пише, нали, какво е именно шоколад. Подявате има шибана рисунка на шоколадови зърна. Не се забелязва толкова много, но ако ти фане окото и решиш да погледнеш малко по-така, ще забележиш с стори готин. Докато в новото няма артистизъм, поминили са логото и са го направили още по-зле. И като цяло е шита с опаковка, която не ми харесва. И какъв actually е проблема с това? Така, от гледна точка на човек, който разбира малко философия на продукта и философия на купувача, гадните опаковки, гадната визия, защото хората по принцип сравняват едно нещо с друго по визия, определя колко хората ще го купуват. Тоест, ако те лоша визията на продукта, няма никой да го купува, независимо дали е най-хубавото нещо или най-лошото. Защото, нека си го признаем, ако нещо изглежда добре и е трашаво, хората ще го купуват повече от нещо, което изглежда трашаво, но има хубав вкус, да речем. Или, нали, има хубав quality, така казвам. Това иска да кажа. Нескафе, вие сте педали и си оправите опаковката и пак правите шоколадови кафета. Чао!